Добро утро или добър ден, зависимо кой кога е станал. Сега, взимам ви днес със себе си, за да разгадаем една огромна мистерия. Защо Сашо Кадиев закъснява всеки път? Защото, знаете ли защо? Защото живота ми е пълна лудница. Защото ходя на репетиции в театъра, ходя на снимки на телевизионни предавания, ходя на участия, всякакви ангажименти, снимам реклами, дете, жена, майка, куче, компютър. Не може в този хаос да стигна навсякъде на време, разбирате ли? Затова днес съм си взел този партньор с мен, Kia Sportage, която ще ми открие пътя към върха и ще ми помогне да се справя с целият този хаос в живота ми. Ще го направиш ли? Ще го направиш ли? Ще го направи. Сега, преди да влезем вътре, предлагам да разгледаме този дизайн, този мощен SUV с динамични линии. Искам да ви кажа, че човек като види тази кола и си казва, това е мощен и елегантен автомобил. Не случайно е най-продаваният SUV в България за миналата година. Ами да разберем защо. Красота! Нежно, мекичко. Вижте каква хубав интериор са направили Kia и по-специално в този Kia Sportage. И вижте двойния HD екран. Имам си CarPlay, имам си всичко. И този SUV ще ме изкара към върха, защото сме заедно днеска цял ден. Първа спирка телевизионни предавания, защото трябва да се поработи и имам чувство, че закъснявам вече час и половина. Айде да тръгваме, после се дивим на тази красота. Браво! Само искам да ви кажа, че този Sportage е светлинни години напред, много по-умен от мене, реагира и взима решение много по-динамично от мен самия. И не случайно нашия слоган е пътя към върха. И ще ви кажа една кратка история на успеха, защото хора ме питат, Сашо, как успя. Реално, аз не съм успял в нищо, освен че карам тази хубава кола в момента. Но това, което успях да направя, е да изляза от сянката на майка си. Защото когато имаш толкова известен родител, и то в една и съща, в едно и също поприще, тежестта хич не е малка. И човек, ако е така по-амбициозен, започва да се тормози. В моят случай не беше така, слава Богу, защото аз не съм амбициозен. Обаче все пак трябваше да направя нещо, за да може хората да не казват цял живот това е сина на Катото Евро, а да си ми казват името. Примерно Александър Кадиев, нали? Въпреки до ден днешен разни хора ме викат Александър Кадрийски и така нататък и така нататък. Но успеха за мен е, когато човек се труди всеки Божи ден, има страст, обича това, което прави, интересува се, любопитен е, чете, информира се, тогава можеш да постигнеш всеки успех, който е за теб важен. Твой личен успех. Ето Kia сега са компания на много години. Те се стараят денонощно да подобряват своите коли, да ги правят още по-добри. Аз помня, че първата Kia в нашето семейство майка беше я купила преди 20 и няколко години. Kia Ceed беше. И от тогава до сега са минали много години. Да ви кажа, че Kia са си направили колите върховни, още по-добри. И това е всъщност пътя към върха. Успеха. Да бъдеш постоянен в нещо, да обичаш това, което правиш, да бъдеш внимателен, да разчиташ и да знаеш, че хората, които ще искат да си купят и да си вземат твоята услуга, в моя случай, или продукта, тази кола, да бъдат щастливи и доволни, какъвто съм аз в момента с Kia Sportage. Така, телевизионните снимки минаха много добре. Сега отивам на репетиция в театъра, Малък градски театър зад канала, защото трябва да се изявяваме като актьор. Това ми е професията другата. Аз съм няколко професии. Се оказа.
Сега, днес ме виждате, че карам, нали, предимно сам. Kia Sportage, но по принцип не е така. Тоест, возя аз много хора, понеже пътувам из цяла България, играем театър навсякъде и ходим по участия. Колата почти винаги е пълна, когато съм за работа с колеги актьори. И си пътуваме, и се смеем, и си изкарваме много хубаво. Разбира се, когато пътувам със семейството по почивки също. Много е важно да е удобно на цялото семейство и на всички мои колеги и приятели. И понеже се сещам за много истории има от пътя, обаче аз нали съм много разсеян, защото съм пълен с работа. И веднъж пътуваме с колегите за представление. И аз викам, нали, в Ямбол е представлението. И караме, Ямбол не е близко, знаете, от София. Карам. Отиваме в Ямбол, но в последния момент, то в 7 часа почва представлението, ние сме вече 6:30 там. Няма време, аз звъня на организаторката, викам, къде сте, нали, в театъра или сте в читалището, къде ще играем? Тя вика, Сашо, къде си? Викам, в Ямбол. Тя вика, ама ние не играем в Ямбол, бе, Сашо. Ама викам, как не играем в Ямбол, къде играем? И слава Богу, тя вика, в Сливен. Понеже Сливен и Ямбол нали са едно до друго и аз не знам защо съм си помислил, че съм в Ямбол. Та слава Богу беше близо, тага с всички. Чакаха публиката, половин час чакаше. Та стигнахме и го изиграхме. Иначе имам и други истории от пътя. Ние с майка много често пътуваме заедно, понеже играме на представление в горката Франция. И като майка и син много често се случва на път, особено да се караме нещо, все да се сдърпаме до такова. И големи нерви. И понеже тя ме возеше тогава, пътувахме на некъде, забравих, и като се скарахме в колата и тя спря на бензиностанция, вика, слези от колата. Вика, няма да се прибираш към София с мен, това беше. Ма вика, майко, как? Ние сме примерно 2 часа от София. Вика, майко, тя не ме интересува, като се научиш да се държиш уважително с майки си, тогава слези, вика, на тази бензиностанция се опре. И аз слязох. Тя ми изгони. И добре, че други колеги с кола, нали, също пътувах от това представление, те бяха малко по-назад от нас, се обадих. Тя може би е знаела, да, все пак не е чак толкова жестока. Та те минаха и ме събраха и се прибрах. Но хора, обичайте майките си и не се карайте с тях, защото могат да стават големи бели. Сега малко по-сериозно за безопасността. Малко по-сериозно да поговорим за безопасността на тази кола. Новия Sportage идва с пълен пакет екстри за безопасност. Това са интелигентни асистенти на водача. Имаме система за поддръжка на лентата, разбира се. Дори когато си разсеян, както се казва, Sportage никога не е. Той бди, гледа през цялото време. Асистент за мъртва точка, разбира се. Виждаме колите абсолютно навсякъде. Деца вика, никога кола не може да се скрие от нас. Няма скрито покрито. Също така има система за аварийно спиране. Това е да предотврати инцидент, нали? Случайно, ако минава пешеходът с колело, някакво препятствие, колата автоматично спира, набива спирачки и те предпазва от евентуалния удар, което е много полезно. Искам да ви кажа, че толкова много асистенти има интелигентни за шофиране, колата ти помага непрекъснато, че с удоволствие и най-вече със спокойствие бих и дал на своята съпруга да я паркира и да я кара. Сега ще ми кажете толкова, какво говорите, казва жените шофьори, ама за мен ми е по-спокойно. Когато колата ми е толкова умна, аз съм спокоен, че мога да си я дам на жена ми, разбираш? Просто ми е по-спокойно. Може ли Sportage да разбере дали съм изморен? И ми може, разбира се, и даже жена ме предупреждава и ми казва, Сашко, ти си изморен, спри да пиеш едно кафе и да си починиш. Това също е много полезно, защото човек не си дава сметка понякога. Особено ако кара много кола, нали, извън града, има работа с колата и се умори, е хубаво да си почине, защото остават бели. Sportage ти каза кога си починеш. Въпросът е да го слушаш. И както ви разказвах, нали, много често пътувам из България, за да играя представления, къде ли не, из цяла България и в повечето случаи се прибираме, нали, късно вечерта, както се казва, защото представлението свършва в 9-10 вечерта и оттам тръгваме обратно за София. И това, което много ме кефи в Sportage е неговите фарове. Автоматични фарове, много умни. Те светят къси, дълги, нагласят се сноп светлина според обстановката, според километрите, с които се движиш и трафика, разбира се. Тоест никога няма да заслепиш отсреща човек. В същото време видимостта е перфектна. Това много ме кефи. Да имаш интелигентни фарове. И така, стигаме до 360 градусовата камера. С нея виждаш всичко около себе си. Трафик, завой, какво ти е кеф. Колко очи има шофьора?
2, а Sportage цели 360. Сега, ако се върнем на екзистенциалния въпрос, с който започнахме това видео, а именно защо Сашо Кадиев закъснява всеки път, ще ви кажа, аз ползвам един лайфхак. В случая Kia Sportage паркира сама. Да, точно така, независимо колко съм разсеян, колко бързам, тя го прави като на магия, което е най-важно и всичко е точно. Като стана дума за точно, и я видим дали съм точен този път наистина. Не. Аз съм подранил, пичове. Това не е нормално. Това е шокиращо. И е време да взема нещо за хапване, защото не мога да се е в театъра по този начин. Хората ще кажат, то не е на себе си. Все пак, нали, трябва да спазваме някакви стандарти. Така, репетициите в театъра минаха страхотно. Сега, трябва да взема дъщеря си от училище, разбира се. Щях да забравя. Тъкмо да ви покажа Kia Sportage. Айде. Сега, оставих Кати в къщи след училище, само че тя си забравя учебниците, част от тях бе, при баба си в Кокалене. Та сега трябва да ходя до Кокалене, но няма да се ядосвам, че ми се отвори още работа и път. Първо, защото съм с Kia Sportage и ми е приятно да си тествам колата. И второ, защото съм гладен. А кой ще ме нахрани най-хубаво? Майка. Защото майка храни детето си най-хубаво. А и нейното специално хранене... Тъкмо ще ви покажа колата и на нея. Сега, тук извън града Sportage блести. Мощност. Аз много харесвам хибрид колите, защото съчетават М спортно усещане, М комфорт и икономия. Защо да харчиш повече, като можеш да харчиш по-малко? Това, което много ми харесва, че Kia Sportage ти дава избор. И ти можеш да решиш каква кола си вземеш, как да я караш, дали да зарежеш, дали не зарежеш, въпрос на личен избор. Когато вземеш хибрида, харчи много малко. Комбинирано, литър и половина-2. Колко му е? А колата е мощна. 288 конски сили. Близо 300. А като включим и грижата за планетата, защото сме еко, нали? Вредните емисии са едва 28 грама. Нищо. Елегантно, мощно, в същото време икономично и екосъобразно. Сега, до Кокалене пътя що-годе добър, но добрата новина е, че аз мога, ако искам, да кривна от пътя, както се казва, защото този Kia Sportage има страхотен all-wheel drive, 4x4 разбира се, на терен режим, има адаптивно окачване, което е много удобно и всъщност минава, и е високичък, и минава абсолютно от всякъде без никакъв проблем. Може да се кара на кал, на сняг, на пясък, което е важно. Защото в край на краищата човек трябва да се забавлява, може да си направиш офроуд. Адаптивното окачване е много добро. И има режими също така. Има спортен режим, еко, нали, комфортен, нормален. Спортният режим е много готин, защото започва да сменя скоростта по високите обороти, стяга управлението, колата става малко по-твърда, разбира се, като возия, но става още по-остра в завоите и по-стабилна, което е бонус. Багажника е просторен, удобен. Даже аз си починах от цялата лудница тук вътре. Що казва, че размера няма значение? В този случай има огромен, хубав семейен багажник. Може да си сложиш всичко вътре. Както видяхте, и себе си може да сложите вътре. Много съм доволен. Какво да ви кажа, хора? Един луд ден днеска. Kia Sportage ме преведе през всичко. През целия ден с лекота и с удобство. Бяхме в телевизията, бяхме в театъра, бяхме при мама да хапнем, взехме детето, свършихме работа, бяхме в задръстване, слушахме музика и всичко това с голямо удоволствие. Действителност, комфорт, удобство и най-важното безопасно. Защото винаги трябва да караме и да бъдем внимателни на пътя. А когато колата е умна и ни помага, това е бонус за всички нас. Аз съм Александър Кадиев, благодаря ви, че днес пътувахте с мен. Ако искате да изпробвате новия Kia Sportage, запишете се за тест драйв. Ще ви бъде осигурена кола, разбира се. До нови срещи, радвам се, че бяхме заедно и карайте разумно. Kia, благодаря ти. Kia. Movement that inspires.